Доктор Мирослав Спасов има около 3000 пациенти. Споделя, че от около месец пациентите, които идват при него с положителни бързи тестове, са се увеличили двойно. Но заради липса на безплатни тестове, голяма част от заразените остават скрити. Има скрита заболеваемост. Доста често мои пациенти ми се обаждат, че си направили домашен антигенен тест за купената аптека, с което аз не съм съгласен. Дори и към днешна дата, насочването за бърз антигенен тест, който пациента заплаща 20 лева, се явява някой път и пречка. Омбудсманът Диана Ковачева настоява да се върнат безплатните тестове, тъй като голяма част от хората не могат да си го позволят. Зимата очевидно ще бъде трудна, за да избегнем варианта, при който хората ходят болни на работа, не съобщават, че са болни, защото не могат да си позволят изследване. Смятам, че трябва да се обмисли този въпрос и съм сигурна, че могат да се намерят средства. Омбудсманът настоява и за връщане на допълнителните 1000 лева, които получаваха медиците за борба с COVID-19. Мисля, че хората, които работят на първа линия, трябва да бъдат много добре мотивирани. Няма как да бъдат увеличени очевидно техните заплати, но тези 1000 лева смятам, че им се дължат най-малкото заради на риска, който поемат. Личните лекари също очакват допълнителните средства. И финансовите помощи не са малки, тъй като за нас това се явява една извънредна работа. Допълнително полагаме усилия по проследяването на тези болни, по организирането при постъпването в болница. А болните от COVID, които търсят медицинска помощ, са се увеличили двойно в сравнение с предходния месец.